В серията, която сега ще гледате, драги зрители, вие ще си срещнете вече за трети път с един герой на сериала. Това е Спас Турчев. Спас Турчев е историческо лице, трябва да се почетае. Той е бил между хората натоварени от революционното си заклятие да подпали по време на априлското въстание Пловдив. И даже това да бъде знакът за въстанието. Той обаче, за да спаси кожата, предал своите другари и по такъв начин осуетява това нещо. И може би това, а навярно това и сигурно това е попречило в известно отношение за успеха, военния успех на останалите окръзи. Следва как е, въстанието минава, Турчев обаче си присвоява званието поборник и с помощта на това звание и с помощта на тази лъжовна слава, той успява да направи политическа кариера. Става пристав, става полицейско лице и със своя така лош характер, брутален характер, се превръща в един от най-свирепите полицейски лица в България по това време. Затова говори обстоятелството, че Турчев е съден три пъти за изтезание над арестувани лица. В Сливен, в София и във Варна. Дадени са му и трите пъти по 4 години. Но интересното е, че нито една от тези години той не е лежал, а е бил помилван от княз Фердинанд на времето и така е бил освободен от отговорност тези свои непозволени деяния. Кое е характерното в случая? Характерното в случая е, че хора като Турчев, брутални, жестоки, които стават мъши на властниците, са много необходими във времена на такива хищнически, политически, корумпирани нрави, каквито са били тогава нравите в нашето отечество България. Тогава те са, които излизат нагоре. А истински поборници като Петко Войвода са осъдени, просто са осъдени на гибел. И от тази серия вие ще видите, че се сблъскват лъжепоборникът Спас Турчев с истинският поборник капитан Петко Войвода и това сблъскване се оказва фатално не за Турчев, а за капитан Петко Войвода. А той изглежда закономерно, когато нравите са такива, които са били по това време, нравите в България, т.е. корумпирани, хищнически и непочиващи на никакви принципи. Ето това искам да ви кажа преди гледането на тази серия. Желая ви с удоволствие да гледате. Boo!
И какво стана? Шарено стана, Радке. Шарено стана. Ето ти, Радки Армагани, от Кошука Вачани. Ама ти не си ли бил в София? И там бях, ще ти разказвам. Но първо за делото трябва да се подготвя. Че ти е изведници. Ако не беше ти, двама разбойници по-малко ще да има. Като ме поведоха стражарите през Марицата да ме затрият, те се бяха навели, че с едно ритване ще я да ги издаве в реката. Но си помислих, че тук имам добра жена и се отпуснах в ръцете им. За добро съм ти, значи. Ох, не знам вече кое е за добро и кое не е. Връзваш едно добро, слагаш го тук. Връзваш друго, туриш го в банката. Връзваш трето, довежи си го вкъщи да му се радваш. И сетне тук се сетиш, че добрините около тебе са ти връзвали и ръцете и сърцето. Не се връзва така лесно сърце, като твоето. Ръцете ти, кепсен. Но те са подписали. Подписали? Но какво и къде? Подписали са в градоначалството, където са им казали, че това са документите за изселването им в Турция. И кой го е казал? Градоначалникът Турчев. Между другото, трябва да добавя, господин съдия, че Турчев не за първи път използва властта, в която е облечен, за да урежда сделките на апостол Савов. Моля. Когато се наложи, ще кажа повече по този въпрос. А сега да продължа. Така, както ви казах, на тях са им обяснили, че подписват заявленията за изселване, и то след като само една вечер преди това, на 22 юни, маскираните пратеници на апостол Савов с ками в ръце са отишли в дома им, за да им кажа, че ако в 3-дневен срок не подадат заявление за изселване, ще им се подпалят къщите. Лъжа! Това не сте вие, господин Киряков, с кама в ръцете да събирате хайдушка парса? Зависи от кого ще се събира парсата, господин Савов. И за какво? Аз съм събирал парса не за себе си. Събирал си я от тия, от същите тези турци, които сега защитаваш. Моля, господа, ще прекъсна заседанието. Аз съм защитавал винаги, и тогава, и сега, господин Савов. Тези, дето имат нужда от защита. Моля за ред, господа. Освен това, аз мога да докажа обвинението чрез един от нападателите. Аз мога да докажа. Ако позволите. Момент. Ела, влизай. Зам, бе, дед го увиха в пепелиерът. Казва тези. Мине напред. Гледай го, каква Богородичка. Какво ще събрал? Че той е на апостол Савва човек. Как се е съгласил да говори? Тихо да видим. Сарумаха. Как се викаш? Зано Карагьозов, господин судия. Ще се закълнеш ли, че ще говориш само истината? Ще, господин судия. Тогава повтаряй след мене. В името на Бога. В името на Бога. И закона. И закона. Тишина!
Стикаше на цяло човека, то си това. Погородичка, погородичка. Да си жив и здрав, Петко Зенди. Зано прави работата. Отърва го. Да си жив и здрав, айде. Ей, Зано, добре, че си казваш. Как няма да кажеш истината, слушай това, после знаеш какво ще стане. А, Ставов. Добре дошъл. Заповядай. Да поръчам ли едно кафе? Остави кафето. Преуморен ли си, какво? Не уморен, а поразен. Он е. Твое. Капитан Войвода. Днеска спечели делото и не натика в миша дупка. Доведе свидетел. Разказал се един от моите хора. Дете му се било разболяло. Та от суеверен страх дошъл греховете си да изкупва в съда. За твоя и моя сметка. И каза кюхането истината. Представи си. Кой е той? Зано. Лайното. Дето ми го ти изпрати. Главицата му ще откъсна. Няма вече полза. Друга е главата, която трябва да се къса. А тази глава и на тебе няма да пусти, ако знае каква е работата с лозото на траката. А за тебе знаеш ли кой е казал той? Петко Войвода. В кафенето на Хадърчали. Какво? Че не си бил никакъв поборник. Било ти наредено по време на въстанието да подпалиш Пловдив. Но са те хванали и ти всичко си издал на турците. Затова Пловдив не е могъл да се повдигне. И те бил арестувал лично той за кражба на волови и други ценности. 1878 година. Знам. Знам. Тогава? Тогава виж да се оправиш със съдията. Не бой се. И няма какво толкова да се кусиш. Ако тукашния не ни оправи, има и апелация. И там са наш. А колкото за войводата, остави го на бая си, Турчев. Ще го накарам аз скъпо да ни плати. А Зано? Зано Лесо. Райчев чака. Кажи му да влезе. Слушам, господин градоначалник. Само със слушане няма да я оправим, Райчев. Време е да действаме. Четири-три. Я виж. Разправят, че има употризата желязо, да не го пробиват с курсумите. Остатък. Ескортът на министър-президента Стамболов не четири сутрешните вестници. Няколко дена ще бъде в резиденцията Ефексиноград. По цяла кавалерия, бе. След опитите за покушението на министър-президента в София, това е естествено. Дайте ги. Дайте. Не беше на добро това. Хайко. Кое? Начикото. Опитът за убийството на Стамболов. Застреляни министър Белчев. Процесът е Каравелов. Убиха доктор Вълкович. Ще има сега екзекуции, бесилки и т.н. Кръв за кръв.
Или така беше в библията? Върви ти. Буйрун се, Фенделя. Тато Олсен. Попрекали го май тиранинът. За всичко има видов ден. Ама едно време се е отворил навън, а ние стира сме се затворили така като... Че да се разходим? Иванов, управителят на княжеската резиденция, от кога ми е заръчал да отидеш. Той тебе, воевода, много те обича и почита. Трябва да му отидем на гости. Трябва да го направим някой ден. Няма да живеем с орлите, а... Не ми върви днеска. Я послал Савов. Не чака в съда. И ги завалите. Падихме на Рамазана. Ето ти за тях. И за днес и за утре. Довиждане. Здрави. Жегата не знае тая година, кантар. Жега отвънка, жега отвътре. Всеки ден и той ще се косиш. Не се знае кога печелиш съда и кога губиш. Касация, апелация и хайде пак отново. Имало едно време Радка един, Сизиф. Знае го Сизиф. А, кажи го на Лелес тогава. Сизифа го накарали да търкали един камък по нагорнището. А, така. И като стигал върха, бутали му обратно камък. И карали Сизифа пак да го връща. И нашата е горе-долу такава. Цял живот буташ камъка нагоре. И когато горе-долу го избуташ, айде обратно. Някой ден ще ни затисне този камък, ама да видим кога. Яш. Има ли нещо? Мирише ми на колендро ли, на градушка ли? Или се е повредил хайдушка и ми нос? Тебе, сине, кога ще го диме? Аз, тате, това исках да ти кажа. Неделя вечер госпожица Савкова е готова да ни приеме. А така де, а така де. Ами... А тебе на колендро ти ми решило. На здраве. На здраве. Айде, Любче, че идва и твоя ред. Да. Айде. Какво? Как е на гръцки? Обичам те. Сега по. Георгиус ли? Или Георги? Георги ще ми кажа. Георги. Добре. Той чиновник не бива да става. Да му треперят мартинките при сменението на всяка партия. Той да си гледа земята, лозо. Чънким лозото е сигурно. А после Усава го бра лозята на половината кърв без окото му да мине. И неговото време ще мине. А после Усава в нея вече. И неговото време ще мине. Свати воеводо, искам да ти кажа, много си ходил Липатов. И пак си дете останал. Такива като апостол Савов са вечни. И тяхното време не минава. Времето мира за такива като теб, дето се бабанят за правда и човечност. Те са за читанките, не за живота. За живота си галактики. И окото ти много-много да не мига.
Хайде! Хайде, хайде, ама това не е като там. Хайде, ама... Аз се видя сега, Вулкан. Хайде, Вулкан, да се видя. Хайде, хайде! Хайде, госпожа! Хайде, госпожа! Хайде, госпожа! Ласка, дай сега винага. Хайде, бе! Давай, давай, почни връзка, почни връзка. Ти колко закрепи? Колко се върняк? А така, Булка! Айде, връща, Булка. Давай, ставай. Там възбор. Лаза малко. Оп! Тази вечер убили Зано. Как? Е така. Убили го и го хвърлили в морето. Кой Моят свидетел, Зано Карагьозов, намерили го хвърлен в морето. Майка... Само зарове хладете. И кафета пиете. Всеки ден по 2-3 кафета и пак нищо. Не е съвсем нищо, де, господин Турчев. Оня ден той ми каза. Речено, казано, вече не ми влиза в работа, Райчев. Трябват ми дела, постъпки. Ти си вече втора година конен стражар. И окладката на коня вземаш. А си пиете кафето в свои ворота и си приказвате сладки приказки. Сладко приказва, нали? Че приказва, приказва. Достатъчно е приказвал. Трябва да действа. Не зависи от мен, господин Турчев. Зависи, зависи. Ако си агент на място, зависи. Кажи ми, той готов ли е да убие Стамбулова? Разбира се, че е готов. Другото е въпрос на сгода. Ние няма да чакаме да стреля. Както вече застреляха министър Белчев, доктор Вълкович. Преди те да са вдигнали пищовите, ние трябва безпощадно да ги смазваме. Ако така направим с нашите, с варненските врагове, имай предвид, че аз мога и окръжен управител да стана. А ти... Защо не градоначалник? Кажете ми, какво трябва да направя, господин градоначалник? Време е да докажем, че сме способни да действаме и да мислим. Сега му е времето, така да знаеш. Около връст, тъма, мъгла, самота, безвестен, бурен, грохот, безбрежно надиплени свирепи води. Ако си се уморила, почини се. Защо ти сам не вземеш да си четеш? Защото ми е хубаво да слушам твоя глас. А и очите ми не виждат от пуста товар в оне задан. Каква вар? Не си ми казал. Остави. Добра жена, излезе ти. Спокойно ми е с тебе. Добре ми. Топлиш ми сърцето. Биди ме съвестта, само дето не можа да родиш дете от мене. Измръзнах ли от раните ли? Не знам. Не мисли за това. Имаш си син. Той е на мене син. Аз го заобичах като свой. Радке, ако не беше ти от Коледа съм зарязал тая варна. Хм. И къде щеше да идиш? Щеше да се върна. Светът е така нареден, че няма връщане за никого.
Защото времето не е същото. И местата, където ще се върнеш, не са същите. Пък и ти не си вече същия. Повилях. Да ти почита ли още? Ще видим какво става с другите клетници. В него ужас и изнемога. Под него разинали дълбини. Никаква опорна точка. Той си представя неизвестните бродения на своя труп и безпределната тъмница. Сковава го безпощаден мрак. Какво да стори? Отчаян, той престава да се бори. Уморен, той решава да умре. Оставя се на стихията. Отпуща се, предава се и пропада навеки зловещата паст на океана. Океан, в който потъва всичко, повалено от ударите на закона. Трагично отсъствие на всяка подкрепа. Духовна смърт. И заставена на произвола на вълните, душата може да загине. Кой ще я възкреси? Океан, в който потъва всичко. Под ударите на закона. Трагично отсъствие на всякаква подкрепа. Духовна смърт. Та той като че ли е седял тук, във Варна, този Юго, когато е писал тия свои клетници. Обличаш преди сито, тъй се вижда. Значи в момента, когато чуе стой, слагаш шишето в неговия джоб. Само, че да не усети. Хайде бе, човек. Крещи се подпалил комината. А? Таха пожарна, таха водата, чак до преди малко. Прощавай много за закъснението. Ами, ако речеш да го отложим за друг път? Да бе, как ще го отложим? Иванов се е приготвил с гивеча. Ами... Очаквани, от кога редим това ходене при Иванов. Колко му е? Има, няма час до там. Няма ли да ми... Ще караме пряко през лузята. Хайде. Ти кома и не си на кеф. Абе, как ще си на кеф? Убили Зан. Беше ми свидетел по делото с турските имоти. Заровили го без аутопсия. Какво ще рече това? Еми, то е ясно. Ясно. От такова ясно Боже опази, като в турско. Стамболов. Стамболов. Там е болката. Стамболов. Стамболов. Не може той да измисли всичко във всеки град.
Ако малките стамболовчета не се надпреварваха да правят онова, дето мисля, че ще е угодно на големи. Големи, ако няма човещина, има поне патриотизъм. Той си мисли, че брани България, макар че криво го мисли. А на малките стамболовчета окото им само в благината и в парата. А на дъмо? А на дък? Абе, Райчев, я да вземем да се връщаме. Той ги вече няма да ни избяга. Я виж кое време стана. А, не, войвода, не. От толкова време човекът се приготовлява, няма да е честно и учтиво. Слушай, той като ме види след това пита за тебе, уважава те. А ние да не идем, не върви. Днес нито ми е доядене, нито ми е допиене. Абе, я да побързаме, че постовете около двореца ще се чудят кои сме и защо сме. Никво мърдане. Докато не чуете да запее някой, а и ти Черноморе. А синчето, как е? А, годихме го. Хубава мама избрахме от сой. А, така. За сватбата да не забравиш да ме поканиш. Ще, ще. Че без Райчев сватба, на къде? Ей ти, Черноморе, защо тъй ревеш? Моята буйна, буйна младост ти ще погребе. Стой, не мърдай! Върнете! Какво търсите вие тук по това време, господин войвода? Идвахме на гости на управителя. По това време? А това какво е? Не знам. Не знаеш ли? А не се ли намери това от тебе, господин Киряков? Не, това беше намерено от този господин. Те тия двамата са едно. И целта им е една. Кажете си, правичката, каква беше вашата цел? А? Какво има в това содено шише? В тази кутия? Признайте всичко! Говорите! Това е... Говорете! В това содено шише има динамит, а в кутията фитил. А защо ви е този динамит? Негова милост ме накара да го взема. Той ми даде и парите за купуването му. Идвахме сега да го сложим в банята, където ще се къпе господин министър-президентът Стамболов. Защо? За да го убием. Абе!
Ти, господине, какво ще кажеш? Това е една мръсна лъжа. Мръсна и дурма. Гад с гад. Ще видим ли тая работа? Борете ги в града. Слушам. Свържете ме с окръжния управител. Какво име? Извикай госпожата. Извикай какво ви? Не е твоя работа. Хайде. Тебе ти дира. Облечете се. Ще трябва да дойдете с нас в градоначалството. Защо? Там ще ви кажа. Ти ли си бил, бе? Ще те науча аз тебе как се правят комплоти против властта. Господин управител, това е една измама. Мълк! Измами ли те, били? Че как те измами ли, бе? Ти дете ли си, че да се мамиш толкова слесно? Нали си войвода, капитан? Как така ще измамят? Не, драги, тук такива шейретлъци не минават. Аз ще накарам тебе да изкажеш и майчиното си мляко, а не само това, което сте кроили в дома на Великова. Ще те набутам сега в кауша, а сетни си поговорим пак. Бъдете го. Анна съм. Първо искам да те кажа, арестувана е жена ти. И Костев, и Трайков, и всички, дето сте се сговаряли за убийството на министър-президента. Ако себе си не жалиш, пожели жена си. И се самопризнай. Тогава и ти, и жена ти ще бъдете освободени. Защото аз знае, че не ти си виновен, а други, по-големи. Ти си им повярвал, защото си добър човек. Само ми кажи, кои са другите в заговора. Седни. Защо не седнеш? Как не беше ви срам да задържите жена ми? За моето и за нейното арестуване, според Конституцията и закона, трябва да има заповед от прокурор. Аз съм тук и закона, и Конституцията. Тежко на България с такъв закон. Ти не мисли за България, а за себе си, господин Киряков. И признай, докато е време, преди да съм обърнал дебелия край. Слушай, Турчев, ние тук сме двама и Бог отгоре, ако съществува. И аз и ти знаем, че цялата тая работа е уйдурма. Ти си решил да ме погубиш добре. Но аз няма да ти дам чрез мене да погубиш хора като Костев и Тръпков и жена ми. Това върху моята съвест аз няма да взема. Аз съм видял по-турци от тебе, Турчев. Нищо не си видял. И те съветвам още веднъж и за първи път. Да говориш истината пред министерските пратеници, които ще ти разпитват. Иначе давам ти дума, майчиното си мляко ще прокълнеш.
Заведи го при министерските пратеници. Ето веществените доказателства. Как смеете да отричате? Господин Моткуров, Турчев има да ме отмъщава. За това, че през 78 година го арестувах и предадох на съд за мародерство. Но ако вие сте честен човек, каме, може ли с това лимонадено шише, което вие нарекохте веществено доказателство, да бъде хвърлена във въздуха една баня? И аз ви предлагам, дайте ми в ръката шишето, а вие подпалете фитила. И ще видите, че тая играчка няма да ми направи нищо. Дайте ми шишето. Палете? Палете? Не се плашете, не се плашете. Ичи. Не, капитане, няма да я бъде. Ако това гръмне и ви убие, тайната ви ще остане скрита. Но ако не гръмне, ще стане ясно, че това е една играчка. Явно следствието няма сметка. Ами тогава дайте шишето на опитни хора и те ще ви кажат колко струва. При това то бе намерено у Райчев, който е агент на Турчев. Като мислите, че е агент, защо тръгнахте? Защото, господа, аз никога не съм допускал, че сегашната българска полиция е способна на такива уйдурми. Да приключваме. Не. Беше по-добре да признаеш пред нас, господин Киряков. Иначе с вас ще се занимават местните полицейски власти. Аз нямам какво да само признавам. Е? Искам само да ви помоля, ако имате някаква власт, разпоредете се да не изтезават жена ми. Хайде!
Нали ти казвам, не е тука. Върви си. Върви си, ти казвам. Тука казаха, че... Хайде, върви си. Ами това се... Хайде. Освободете мъже ми. От него зависи да бъде освободен. Вие можете да му помогнете. Напишете му бележка да се самопризнае. И той ще бъде пуснат. Уверявам ви, госпожо. Такова нещо не мога да го съветвам. Помислете си, госпожо. Отведете я. Ще опитвате едното. И другото. И третото. Разбрахте ли? Примерно. Бърете. Слушам. И хляб колкото да не умре. Да не му се дава да сяда и спи. Той е вора, корафе. Ама към шестери са по-корави. Ще му задавате само един въпрос. Да каже, че той е съставил компот в градската градина. С Панагюрски, Панайотсалов, Райков, Костев и Папанчев за убиването на Стамбулов. Това е всичко. Хорете. Служам! Казваш ли? Няма нищо, ще се казва.
Какво? Нищо ли? Нищо, господин градоначалник. Ще продължите да го биете. Но той е в несвяз. Само дето ще му дарим кожата. А може и да умре. Той не знам, ще умре ли. Ама вие ще отговаряте с главите си, ако не откопчете самопризнанието. Хванали сме се на това хоро, ще го играем до край. Опитайте тук, с кокълчетата. Извините му ги. От това поне не се умира. А като дойде на себе си, доведете го при мен. Дойдете. Слушам. Хайде. Заповядайте. Селя. Казвайте. Имате ли хабер от капитана? Няма. Не познавам никакъв капитан. Дай по едно кафе. Каймак ли е да е? Хайде. Аз излизам. Ти от тук няма да мърпиш. Добре. Началник, един иска да влезе при вас. Нещо за Петко Киряков имал да ви казва. Нека влезе. Слушам. Кой си ти? Аз съм Ахмед Хадърчели. Кафеджията. А, знам кафето ти. Какво ще ми кажеш? Дошъл съм, господине, да гарантирам за капитан Петко. Дето сте го запрели в Ичкаре. Казаха ми, че трябвало гаранция. И аз давам гаранция, че той не е кабарлия. Ти, челма, кирливаш челмата. Затова ли си дошъл при мене? Да се застъпваш за този държавен престъпник. Знаеш ли кой е той? Знам. Войвода. Добър човек. Но и ти знаеш, че покрай тоя войвода мога и теми да вкарам в ден дяма, бе. Мърш от тука! Изхвърлете го! Искам да ти кажа какво ще стане с сина ти Георги, ако продължаваш да мълчиш. Синът ти като чуш поданик ще бъде екстрадиран незабавно в Гърция. Най-имотът му ще бъде конфискуван в полза на държавното съкровище. Ти чуваш или не чуваш? Все едно е. Дали чувам или не чувам. Ти можеш да викаш, да биеш. Парче по парче от мене да режеш. Аз в ръцете ти невинни хора няма да предам. Костив е невинен. Тръпков е невинен. Всички са невинни. Отведете го!
Плакане, то е войвода майката. Аз имах надежда, че докато е министър-президента тук, в нашия град, ще можем да доложим за разкриването на комплота. Ето, че нищо не излезе. Ще излезе, че той не е надвил. И не е аз. Нали опитахте и вие? Вървете, удрите, докато мърда.
Uh-huh.